Крис Килинг получи някакъв удар или по-скоро стъпи на криво. Стрелба от далечна дистанция на Кикрилис. Важна тройка за пловдивчани. Спира Устраха пропуснатите наказателни удари за отбора на Спартак Плевен. Йоанис Кикрилис забравен там от защитата на домакините. Успява да отбележи дистанция, но пропуска Ники Михайлов към Титков. Кикрилис и той за 3. Успешно нападение и Тодор Тодоров там. Решение още през първото полувреме. Това само четвъртото и петото. Сега е заменен от Милен Захариев. Тодор Тодоров си говори с него. Виждате как го е прегърнал. Добър матч, определено. За Преси с 14 точки. 4 борби, 3 асиста в заключителната фаза. Сега Ралчев към Кикрилис за 3 точки. Добра асистент.